Ето какво казва учителят за паневритмията. Паневритмията е обширна наука, която за в бъдеще ще се изучава и прилага в своята пълнота. Случайните упражнения могат да имат добри резултати, но могат да имат и отрицателни резултати. А системните, научно обосновани упражнения, каквато е паневритмията, винаги постигат целта си, защото почиват върху дълбокото познаване на човека. Човекът е много сложно същество, което носи в себе си енергиите на растителното и животинското царство. А сега върху него започват да действат и по-висшите енергии. Всички тези разни родове енергии се хармонизират чрез гимнастически упражнения. Човекът също така е център и трансформатор на слънчевите и земни енергии, за чието трансформиране пак са необходими упражнения, обосновани върху дълбокото познаване на човека и космоса и тяхното взаимоотношение. Тъй, че гимнастическите упражнения са едновременно методи за трансформиране на енергиите, функциониращи в човека, и пътища за обмяна на енергиите между космоса и човека. От това гледище упражненията не са само едно развлечение или пък само едно физическо, механическо упражняване. Те са една жизнена необходимост, както храненето и дишането. Всяко движение си има свой вътрешен смисъл. Всичките упражнения заедно представят един непрекъснат процес на съзнанието, път към съвършенство. Основната идея, която трябва да занимава съзнанието ни през всичкото време на изпълнението, е идеята за Бога, за великото, вечното, разумното. Негови опорни точки са природата, изгряващото слънце, пробуждането на душата. Ние правим тези упражнения, както ги правят в другия свят. Те не са измислени. Те са снети отгоре. Защото в тези упражнения са свързани физическия, духовния и божествения свят. Има преливане от един свят в друг. Когато правите упражненията, няма да гледате и да мислите кой как играе, но ще бъдете вглъбени в това вие как играете. Вашата мисъл трябва да влиза и в ръцете, и в краката, във всяка клетка. Мисъл и чувство да участват във всяко движение и да проникват във всяка клетка. Разучавайте упражненията стъпка по стъпка, да ги усвоите добре, да играете пластично и в никакъв случай отсечено, остро. В резките движения се губи много енергия. Те имат съвсем друг характер. Ритъмът трябва да е правилен. Ще стъпвате най-първо на пръстите и после на петите. Ако стъпвате на петите си, става сътресение на гръбначния мозък. Когато при паневритмичните движения стъпваме на единия или другия крак, това стимулира чакрите. Става смяна на положителните и отрицателните течения, на творческите и съграждащите течения. Ръцете и краката са два противоположни полюса и играят много важна роля. Човек, който не знае как да управлява ръцете и краката си, малко постижение ще има. Между двата полюса е поставена главата. Тя е центъра. Ако движите правилно ръцете, ще се справите разумно с човешкия свят. Ако движите правилно краката, ще се справите добре с животинския свят. Ако хубаво и правилно движите гръбнака и мускулите, свързани с гръбнака,
Ще знаете как да се справите с растителното царство. Ще черпите сокове оттам. Щом урегулирате енергиите на краката си, ще се възстанови съотношението между земята и вас. Защото енергиите на краката са свързани с центъра на земята. Преди това не е имало правилно съотношение между вашите енергии и тези на земята. Учителят предава паневритмията постепенно на части. Отначало през 1934 година първите 10 упражнения. После цялата паневритмия и пентаграм до 1938 година. И най-накрая, през 1942 година, се дават слънчеви лъчи. Безспорно се знае, че учителят в процеса на изучаването и изпълнението на паневритмията е внасял някои промени. Например, първото упражнение – пробуждане, отначало е било показано с длани нагоре, когато ръцете се разтварят водоравно, в страни, ала по-късно учителят е наредил да се играе с длани надолу, както се играе и сега. Тази промяна е станала причина в книгата Паневритмия през 1938 година упражнението да се описва с длани нагоре. Със съжаление, промени са внасяни и след заминаването на учителя. Внасят се и сега от отделни хора. Ние сме за възможно най-точното изпълнение на паневритмията според даденото от учителя, без никакви промени. Трябва да се знае, че първите 10 упражнения от пробуждане до летене включително представляват една цялост. Музиката, която ги съпровожда, се изпълнява без прекъсване. Движението на играещите също е непрекъснато. Именно разглеждането на тези упражнения като цялост отстранява привидните противоречия в изпълнението, като например това, че началното движение, отварянето на ръцете в някое упражнение се пада на левия крак, а не на десния. В рамките на една цялост винаги има симетрия. Симетрия има навсякъде в паневритмията, например между действията на дясната и на лявата част, както е в упражнението Хубав ден. Симетрия има и в работата с десния и левия крак, например в упражнението Стъпка по стъпка. Тук всяка втора фигура започва с левия крак. Коронното упражнение Аум се играе 4 пъти, от които 2 пъти се започва с десния крак, първия и третия път, но и 2 пъти се започва с левия крак, втори и четвърти път. Без това да ни смущава ни най-малко, тъй като упражнението е една цялост. За това да не се безпокоим, че в някой от 10-те първи упражнения движението на ръцете започва върху левия крак, защото тези 10 упражнения са едно цяло. Защо да ни смущава, че дъхането в упражнение номер 9 чистене идва на левия крак, щом като тъкмо левия крак изразява женския съграждащ принцип, принципа на сърцето. Нали чистотата е белег именно на сърцето? Нали е казано, ученикът трябва да има сърце чисто като кристал? За ума,
За творческия мъжки принцип, изразен чрез дясната половина и десния крак, е светлината, докато чистотата е за сърцето, изразено чрез лявата половина и левия крак. Видяхме в архивния филм как по времето на учителя в упражнение по номер 9 дъхането се прави на левия крак. Ето какво казва учителят. Сега трябва да започне работата отдолу, от физическия свят и да се върви нагоре. Да се играят упражненията на паневритмията, за да бъдат хората здрави. Паневритмията носи хармония и възпитание. С нея човек постепенно придобива мекота. Ако правилно изпълнявате упражненията на паневритмията, положителните сили в природата ще текат през вас и божествената любов ще ви свърже един за друг в безкрайния кръг на всемира. Обаче, правите ли грешки в паневритмичните упражнения, вие насочвате оръжието си против великото, към Бога и съответно спъвате собственото си развитие. И казвате после, че този или онзи е крив за сегашното ви положение в света. Никой не ви е крив, а само вие самите, защото погрешното изпълнение на паневритмичните упражнения предизвиква отрицателно отношение на силите в природата и те именно разбъркват кашата в света. А виновни за нея сте вие. Първото упражнение, пробуждане, изразява двата основни принципа и тяхното редуване – приемане и даване, съсредоточаване в себе си и проявяване навън. Примирение. За това упражнение основните източници, паневритмия от 1938 година и неиздадения труд на 4 сестри дават началното положение на ръцете, събрани пред гърдите, с пръсти насочени напред, длани надолу. Явно с течение на времето постепенно положението на дланите е било променяно и сега се играе с ръце пред гърдите, като дланите на двете ръце се допират. Ние считаме за правилен първоначалния начин, с пръсти насочени напред. Даване показва правилния обмен между вътрешния и външния свят, между нас и природата. Всичко, което човек е приел, следва да го обработи и да го даде. Това е идеята на даването, основа на новата култура. Възлизане. Дигане. В тези две упражнения, възлизане и дигане, за съжаление има известни разлики в вдигането на ръцете. В
книгата Паневритмия от времето на учителя се посочва: ръката напред, нагоре отвесно, с длан напред. Четирите сестри дават почти отвесно. Ярмила Менцлова, която е една от четирите сестри, в книгата си, издадена в Париж през 1984 година, дава средното положение между отвесно и 45 градуса, което всъщност е близко до почти отвесно. Сега се преподава вдигане на ръката напред и нагоре, под ъгъл от 45 градуса. Предвид важността на това положение на ръката, изтъквана неведнъж от учителя. Ние приемаме вдигане на ръцете почти отвесно, както го предават в поправената Паневритмия четирите сестри. Нека видим сега преходните движения между четвърто и пето упражнение. Отваряне. Освобождение. Енергичното разтваряне в страни на двете ръце представя освобождаването от старото, разкъсване на спъващите неестествени връзки. Разтварянето на ръцете започва на левия крак, за което вече говорихме. В края на последния такт ръцете остават разтворени в страни, изходно положение за следващото упражнение. Пляскане. Като идея това упражнение изразява тържеството на свободата. Пляскането на ръцете и тук се пада на десния крак. В края на последния такт ръцете се събират пред лицето. Чистене. Духването и разтварянето на ръцете представя посяването на словото, внасянето му в живота. Началото се пада на левия крак. Летене. Вълнообразните движения в страни изразяват закон за придобиване на светлина, на знание, изразяват стремеж за духовно повдигане. Накрая припомняме, че тези първи 10 упражнения са една цялост и се изпълняват без прекъсване на музиката и движенията. Единайсто упражнение е вера.
Често срещана грешка при изпълнението на евера е следната. Някои изпълнители не се обръщат последователно ту с лице, ту с гръб към центъра, а само преместват ръцете си ту отляво, ту отдясно на тялото си. Този начин на движение е присъщ на друго упражнение – побеждаване, но прилагането му тук е погрешно. Има известна разлика между това, което дават паневритмия от 1938 година и четирите сестри от една страна и това, което се пише и изпълнява днес от друга страна. Става дума за положението на двете ръце в момента, когато те и тялото дават тласък напред в посока на движението, изнесени напред и нагоре под ъгъл 45 градуса. В първоизточниците се сочи, че едната ръка е изпъната, а другата е леко сгъната в лакета. Това е ръката, която в предишния момент е била сгъната пред гърдите. Новите ръководства дават двете ръце еднакво изпънати. В основните първоизточници изходното положение на ръцете е дадено ръце в страни, а не в страни и надолу на 45 градуса, както се играе сега. Скачане. При навеждането напред ръцете остават прави, в една линия с тялото, докато заемат водоравно положение напред. Тогава тялото остава неподвижно, а ръцете продължават движението назад, докато станат и те водоравни, насочени вече назад. От това положение леко се прикляка, за да се отскочи. След последното скачане, ръцете остават в това положение, докато отзвучи напълно мелодията, след което се свалят страни и надолу до основен стоеж. Такане. При изходното положение играещият отдясно в външния кръг застава една крачка по-напред от партньора си от вътрешния кръг. При страничните движения на изпълнителите, когато става разминаване, играещият отдясно минава пред играещия отляво. В момента на разминаването партньорите се поглеждат. Партньорът, който отначало е бил вдясно, при всички разминавания минава пред този, отначало е бил отляво. В края на упражнението те се оказват с разменени места. Десният от външния кръг се оказва вляво, във вътрешния кръг и обратно. Ръцете са свити водоравно пред гърдите. Средните пръсти се допират, дланите са надолу. При разтварянето и свиването на ръцете пред гърдите в течение на упражнението,
следва да се помни за това допиране на средните пръсти. Мисли. Идеята на упражнението е свързана с умствения свят и въплатяване в живота на възприетото. Учителят дал текста, който се пее и върху който се размишлява само на 3 упражнения. Мисли и следващите аум и изгрява слънцето. Останалите упражнения са с текст, написан от сестра Олга Славчева по поръка на учителя. Дадените допълнително от учителя слънчеви лъчи имат текст, написан от сестра Весела Несторова по поръка на учителя. Ето какво казва учителят за аум. Това упражнение ще пазите свещено в себе си. Когато човек пее свещени песни, той трябва да отвори душата си като цвят пред светлината. Да заеме положението и състоянието на чисто и безгрижно дете, без страх от окръжаващите. Дойде ли човек в такова състояние, той ще се слее с съществата от разумния свят и само така ще разбере какво нещо е музика, какво нещо е пеене и какво наука. Има едно течение, което иде от Слънцето и минава през центъра на Земята, и друго течение, което изхожда от Земята и минава през Слънцето. Когато си протегнем едната ръка нагоре, по ъгъл 45 градуса, през нея възприемаме Божественото. Чрез този крак, с който стъпваме, приемаме земни енергии. Чрез тази ръка и този крак, които са протегнати надолу на 45 градуса, изхвърляме нечистото, набраните, необработени, дисхармонични енергии вън от нас към Земята. То е последователно вдигане на ръцете, наклонено напред и нагоре, с последователното повдигане на нозете. То е полетът на човешкия дух, вечният му стремеж към висините.
Мелодията се изпълнява 4 пъти поред. Първият и третият път началото на мелодията идва на десния крак, а втория и четвъртия път се започва с левия крак. Често правена от някои изпълнители грешка е това, че не повдигат и не отделят от земята крака, който остава назад. Други пък, обратно, освен отделянето на крака от земята, правят и едно пружиниращо повдигане на цялото тяло върху другия крак, каквото обаче не е дадено от учителя и не е посочено в никой от първоизточниците. Изгрява слънцето. Изходното положение е с ръце пред гърдите, а не върху гърдите. Средните пръсти леко се допират. Движението на ръцете в първата фигура от упражнението, която се изпълнява на място, трябва да бъде непрекъснато и преливащо се, а не със спирания в междинни фази. Описаната първа фигура се повтаря още веднъж, като движението започва този път с левия крак, което, както вече посочихме, не бива да ни смущава. Да припомним, че изходното положение на ръцете е с допрени пръсти, значи при събиране на ръцете, при третото движение, средните пръсти отново трябва да се срещнат и да останат допрени през повторението на първата част изгрява слънцето, когато ръцете се издигат нагоре, като венец за втори път. Започвайки от изходното положение, ръцете да се издигат с такава скорост, че да стигнат до най-горната си точка точно в момента, когато започва музиката за следващото движение – отваряне на ръцете водоравно в страни. Ако не се съобрази скоростта на движението с темпото на музиката, цялата първа част се насича на 3 отделни движения на ръцете, разделени от 2 състояния на неподвижност. Учителят говори за плавни движения в паневритмията, затова не бива да допускаме тези прекъсвания. Нали движението на слънцето е непреривно,
а не накъсано. Затова нека непрекъснато следим и сверяваме движенията си с музиката. Седемнайсто упражнение – квадрат. Нека обърнем внимание, че изходното положение на ръцете пред гърдите е с допрени пръсти, според първата книга и според четирите сестри. След отварянето на ръцете, водоравно страни следва връщане в изходно положение, което значи, че пръстите трябва да се допрат отново. Това не се прави от всички изпълнители, може би защото изисква повече внимание и точност. Но тъкмо това е една от целите на упражненията – да се концентрираме, да развиваме в себе си съсредоточеност и точност, да обръщаме внимание на подробностите, да владеем тялото си. Много често учителят говори колко важни са малките работи, че тъкмо малките работи решават нещата. Водоравно поставените пред гърдите ръце се изправят, изгъват по два начина. Първо, когато се играе на място, с изнасяне на крака в страни, предлакътната част на ръцете описва водоравни дъги. Второ, когато се напредва 8 крачки, ръцете описват отвесни дъги.
красота. Ето какво казва учителят. Някой тури ръцете си отпред отпуснато. Това е едно животинско състояние. Упражненията се играят съсредоточено, стегнато, с обтегнати крайници, плавно, но не и да играете балет, да танцувате. Състоянието е да благословиш. Пръстите на ръцете да не са разперени, а прибрани. Ръката да бъде вдигната на 45 градуса и мисълта да е съсредоточена. Когато изправяте ръката си нагоре, най-първо движението на ръката да бъде напред, хоризонтално, и после ще я вдигнете нагоре. Предната част на ръката означава Божествения свят, средната – духовния, а основната – материалния. Когато правите движение с ръката си, проектирайте ума си в нея. Изходно положение, ръце надолу, край тялото. Следва да се помни, че ръката се изнася напред и нагоре под ъгъл от 45 градуса. Подвижност. В това упражнение има едно ненапълно изяснено движение – допирането на двете ръце в момента след двете кръстосани крачки с люлеене на водоравно поставените ръце и преди обръщането на тялото на противоположната страна. Книгата Паневритмия от 1938 година сочи, че ръката, чието пръсти са срещу посоката на движението, леко хваща пръстите на ръката, чието пръсти са в посока на движението. Така, в общи линии преподава в курсовете си и на Дойнова в България. От друга страна, четирите сестри, на една от които Ярмила Менцлова, учителят лично и пред свидетели е възложил да оправи паневритмията, дават движението на ръцете в страни и назад успоредни, в посока обратно на движението, без допиране. В полза на този втори начин на изпълнение говори и това, че в архивния филм се вижда как учителят играе подвижност, без допиране, а с залюляване на ръцете назад, успоредни една на друга. По същия начин играе упражнението и показната група изпълнители в този филм. За нас този въпрос остава открит. Ние приемаме втория начин, без допиране, с успоредни ръце назад, както го е играл учителят.
побеждаване. Честа грешка на някои изпълнители е обръщането на тялото заедно с ръцете последователно вдясно и вляво, както се прави в упражнението Евера. Правилно е тялото да бъде насочено напред, а само ръцете да отиват надясно и наляво, отстрани на тялото. Нека да отбележим една важна подробност, дадена от четирите сестри, когато ръцете отиват в страни и назад и се повдига високо с гънато коляно единият крак. Неговите пръсти и стъпало трябва да сочат отвесно земята, опънати в една линия с крака от коляното надолу. Радостта на земята.